Какво ли означава да си психотерапевт? Как един терапевт става терапевт? Какво представлява работата му и какво означава професионализъм в работата на терапевта? Отговор на тези въпроси ще откриете в книгата «Психотерапевт. Как да станеш, как да бъдеш и защо си струва». Това е книга, опитваща се да отговори на множество въпроси, давайки думата на самите терапевти. Като в основата и седи дипломната работа на автора Николай Михайлов в която той провежда изследване с участието на десетима терапевти, подбрани с оглед разнообразието и богатството на опита им. А в резултат от проведените интервюта получава обем от 250 страници, които анализира в няколко стъпки и публикува в тази книга. Психотерапевт Как да станеш, Как да бъдеш и защо си струва. Ще ви запознае с любопитни теми като Какво е да си терапевт? Какво представлява работата на терапевта? И каква е същността и границите на терапията? Защото психотерапията се счита за най-трудната и най-привлекателната изява на психологическата компетентност. А тази книга определено може да помогне в планирането и подготовката за терапевтична кариера.